Факторите, които определят застаряването на кожата, се делят на две основни групи. Първата група са така наречените вътрешни фактори. Тук основната роля е генома. Втората група са така наречените външни фактори. Тук причините са няколко. Първата причина е фотостареенето, увреждането от УВ лъчите, което пряко влияе на количеството на колаген и еластин в кожата. Съответно, втората причина е мръсния градски въздух, тъй като хилядите химически частици, влизайки в пряк контакт с кожата, причиняват нейното възпаление и увреждане и оттам остаряване на кожата. Третия фактор е цигарения дим, като при него също така се наблюдава и така наречения сивкав оттенък на лицето. Четвъртият немаловажен фактор е високия прием на захар. В дерматологията на тези хора, които приемат по-голямо количество захар, са дали наименованието захарно лице, че лицето има точно определен вид, в случая е увиснало, вследствие на този висок прием на захар.